Представяме ви новата ютия на Philips, която автоматично намалява излишната употреба на пара, като използва ефективно 100% от мощността й. Сега върнете старата си ютия и вземете нова от Philips и Техномаркет с 10% отстъпка. Техномаркет прави живота по-цветен. Оглеждай се за подаръци! Guten Tag! Guten Tag! Шпеклеки für Sie, bitte schön! А сега любимият Шпеклеки ви кани на вълнуващо пътешествие. Изпратете кода от промо етикета на номер 1750 и всяка седмица четирима от вас печелят самолетни уикенд екскурзии за двама до мечтаните дестинации. Париж, Лондон, Рим и Берлин. А с три изпратени кода участвате и в томбола за 100 практични куфара за леко пътуване. Стягайте багажа за леки пътешествия. Край! Не мога повече. Изобщо не ми помагаш. Само ми пречи. Започваме да подреждаме, заспиваш на масата. Един празник не мога да изкарам спокойно. Излизаме, излагаш ме пред хората. Не помниш и 5 минути. От нещо не съм те лишил. Искаш чантичка, купих ти чантичка. Ти просто не си във форма. Време е за нова връзка. Вземи мобилен интернет и домашен телефон от Mtel и размени 500 от твоите клубни точки за нов нетбук. Mtel Club. Повече от твоя глас. Фифи Доместос. Почистете и спечелете. Само сега възползвайте се от 15% отстъпка от цената на продуктите Фифи Доместос, за да заблести домът ви от чистота. Почистете и спечелете. Какво е за мен красотата? Копринена кожа, бойна здрава коса и хубав маникюр. Аз се грижа за тях ежедневно, доверявайки се на Герите Минео. Събуди красотата в себе си с Герите Минео. Оригиналът на Актавис вече за 3,90. Бобо е смятан за един от най-добрите фрирънери в света. Преодолявайки всяко едно препятствие, което му се изпречи. Тласкайки себе си и своята банда до ръба на възможностите. Той казва, че това е умение, с което е роден. Неговият собственик знае, че има и още нещо. Фрискис с първокласно месо съдържа висококачествени протеини за котки, които живеят на пълни обороти. Тайната на красивата кожа е в интензивната грижа. Ново от ФА. Първият душ крем ФА с ценно пчелно млечице. Подхранва кожата и глези сетивата ми. Моята тайна за красота от ФА. Новият душ крем пчелно млечице от ФА. Страхотно свежо усещане. В моето семейство всеки е специалист. Все са заети с нещо, поправят, обсъждат, защото всеки от тях притежава уникален талант и иска да прави нещо различно. Но по отношение на едно сме единодушни. Тофифи. Всички го харесваме. Лешник в карамел, нуга крем и шоколад. А аз съм специалистът по сладкото. А бащата на Кнут Хамсун, Педър Педърсен, е известен с Samsung Корби, само с 99,90. Моля? Моля? Samsung Корби, само за 99,90. Вземи го и общувай неограничено с новата пакетна услуга Vivacom Trio. Говори неограничено от мобилния телефон. Говори неограничено от домашния телефон. И сърфирай неограничено с високоскоростен интернет. Всичко това в едно с Vivacom Trio. Vivacom. Всичко, което ни свързва. Извил ми се студен вятър. Наточила се бяла зима да покрие целия свят. Га дойде пролет, руйни потоци се източили да напоят суровата земя. Га дойде лято, жарко ми слънце огрява да изпече плодородни нивя. Открийте магията на домашната българска баница с новите дърпани кори на сач от Бела. Време е за баница. Центрум, да живеем пълноценно от А до Цинк. Нека животът ни е авантюра, да бъдем безгрижни и изпълнени с енергия, да се наслаждаваме на радостните мигове. Центрум, Центрум Силвър и Центрум Джуниор съдържат важни витамини и минерали, които ни поддържат здрави. Нека се наслаждаваме на живота. Центрум, Центрум Силвър и Центрум Джуниор. Здраве за всички възрасти. Открийте брилянс за интензивни дълготрайни цветове. Иновация от Шварцкопф. Новата боя за коса брилянс с формула за защита на цвета. Интензивните пигменти се запечатват във вътрешността на косама. За интензивни дълготрайни цветове с диамантен блясък. Новата боя за коса брилянс от Шварцкопф. 111 години професионална грижа за вашата коса. Тази събота от 18 в сейзмограф със Светла Петрова.
министър-председателя Бойко Борисов, след като жалба на БСП стопира участието му в деня за размисъл преди седмица. Премиера Борисов за бюджета и кюфтаците, за криминалния бум на етноснова, за чувствата и разума в политиката. Сейзмограф. Епицентъра на събитието.